хора, днес си подаряваме на вас подаръци. Ето такива. Да започваме и си ги опаковаме за първи път. Се запра някакви подаръци с някакви игри. Да започваме с първото нещо. Хора, направихме ми подарък. Чакай. Ето. Зацепи го. И ние сега се го опаковаме. Сега ще дойда. Хора, никога съм го трябва, аз не мога. Добре, лапчето. Добре, сега завиваме. Ще трябва да залепиме с едно чиксо. Да. И това, ма не като друго е са. Това е по-ти лепи. Аз ще го залепа, никога ще държи камерата. Ева за нашата елха. Айде по-бързо. Нищо ще се видя от твоите ръче. Това така. И това трябва да вземем. Бра, не го излезе къде трябва. Ако стане хора, вие го повтаряйте. Ако стане хора. Добре, сега чикса взимаме. Аз ще лепа. Сега. Добре. Сега закъсни. Така хора. Чакайте малко. Долу са става. Той двойно са лепи. Максера става. Сега се правя сама без такова някакви неща. Хора, ако закъсни, извинете, защото много малко става. Сега да си втори чаш.